вечер. Направи място за Исус, за да не се роди Исус в обор, за да не се роди Исус в някой сред животните. Нека да се роди в сърцето на човека, за да може човекът да бъде обърнат към Него. Халелуя! Амен. Човекът да бъде спасен. Ще ви кажа, защото Исус не е дошъл за животните, приятели. Исус е дошъл за човеците, за Неговото творение, за Неговото създание. Халелуя! Защото казва, вие сте мое наследство. От кълта ни направи. Извая ни, може би като художник извая лицето на всеки един. Не знам, само той си знае. Но знам, че го направил с мощ, с сила, с слава, с величие. Знаете ли, приятели, ако чуем гласът на Господи, не закоравиме сърцето си, тогава ще спечелим. Защото онези мъдреци, които дойдеха да се поклонят на Исус, да на всичкото отгоре и принесеха дарове. Помните ли какви дарове принесоха мъдреците? Злато, смирна, ливан. Това са трите най-скъпи неща, които можеше да притежава човек по това време. И ако тези мъдреци не се интересуваха за скъпоценните си неща, а идваха да се поклонят на Исус, днес ще те помоля, приятелю, не се интересувай за скъпоценната ти къща, не се интересувай за скъпоценния ти съпруг, за скъпоценната ти съпруга, не се интересувай за скъпоценните ти деца, не се притеснявай за това, за скъпоценната ти работа. Притеснявай се за скъпоценния Исус, защото днес няма кой да върши добро, което може да свърши. Но аз вярвам, някак си вярвам в сърцето си, че днес, въпреки всичко, ние можем да вършим добро. Защото сме Божие творение, защото Бог иска да бъдем като Него. И ако Той е добър, ние можем да бъдем добри. Ако Той е добър, и ние можем да бъдем добри. Ако Той е милостив, можем и ние да бъдем милостиви, приятели. Ако тези хора там в Витлеем не са били милостиви към една бременна жена, ние днес сме готови, като видим бременна жена в автобуса, веднага да станем и да направим място, за да не стои трава. Тогава не бяха милостиви. Дяволът закорави сърцето на всички тези хора, за да не намерят място, къде да се роди нашият Господ и Спасител, който е Христос и Господ. Но искам да ти кажа, приятелю, днес намери място в сърцето си за Исус. Намери място в живота си за Исус. Намери място в семейството си за Исус. Постави Исус на първо място в живота си, никога на второ. Първо Исус Христос и всичко останало на второ място, приятели, защото наистина Исус е Господ и с божествената си сила дойде, за да ни спаси, приятели. Светът беше толкова тъмен, светът беше толкова суетен, светът беше толкова изнемощял, толкова изнемощен от хилядите закони, които са се струпани на главите им. Исус дойде, за да даде новица. Се е родил, Исус е правил такива чудесни неща чрез тях. И трудно ми е да ги гледам сега как стоят далеч в тези мирове. Трудно ми е, защото знам Исус, когато дойде и се роди в нечие сърце, с каква сила се... Приятели мои, ако си мислиш, че просто всичко е свършило, ако си мислиш, че няма кой да те слуша, ако си мислиш, че няма поправление за нещо или за някой, ако си мислиш, че вече не става нищо от тебе, ако си мислиш, че вече, как да ти кажа, толкова света и дяволът те мачка и те притиска, че вече няма изходен път, искам да ти кажа, че има изходен път. Просто остави Исус да се роди отново в сърцето ти. И не само да се роди, а и да расте в сърцето ни. Защото растежът в Господа е много важно нещо, приятели мои. Нека Бог да ни благослови и нека наистина да ни радва през всичките дни на живота ни. Новорождението на Христос, естествено, никой не знае кога се е родил, но всеки може за себе си да каже кога се е родил. За мен се роди на 17 февруари 2008 година.
За мен тогава се роди. Не, че не знае Господ, не, че не го познавах, не, че не са ме водили на църква, но наистина се роди тогава в сърцето ми. И от тогава, когато се роди в сърцето ми, аз не съм го изгонил, не съм искал да го убия, а винаги се наслаждавам за това, че Той живее в сърцето ми, приятели. Радвай се за това, че Исус живее в сърцето ти. Радвай се, защото всяка скръб носи скръб. Всяка радост носи радост, приятели мои. Така че помни, ако Исус е твоят Бог и ако се родил в сърцето ти, приятелю, тогава знай, че има винаги изходен път. Няма нищо, което да те спре, за да угодиш на Бога. Човек сам може да сложи преградите за себе си. Знаете ли, искам да ви питам, дали сте били в такова голямо очакване за днешния ден? Не знам за вас, но аз съм бил в голямо очакване. Като онези мъдреци, целият свят, целият народ, там бяха в очакване. Кога ще се случат писанията, кога ще се избъднат пророчествата. Но ето, че дойде времето да се сбъднат. Но ето, че дойде времето да се сбъднат, приятели мои. Исус е Господ. Нека да го ценим като такъв. Не се е родил просто обикновен човек, приятели мои. Знаете ли, ще ви кажа още нещо за раждането на Исус. Жена, която не е познала мъж, може ли да роди? Не. Да ви питам още нещо тогава. Аз тук видях една картинка, една рисунка. На една от картините има нарисувана крава. И на Ани. И тя каза, че Мария е пила от топлото мляко на кравата. Искам да ви кажа, една жена, която не е познала мъж, как може да бъде бременна и как може да кърми дете, след като няма всичките онези биологични функции, които следват една след друга. Как се появила кърмата в Мария? Ако ние се кърмим, приятели, нека да се кърмим с Божието Слово. Амин. И нека Светия Дух да ни учи. Защото е страшно, приятели мои, страшно е. Когато човек не остави Исус, не само да се роди в живота му, а не остави и да расте в сърцето му. Но вярвам, че днес ще бъдат променени нещата. Ще бъде променен живота ни, защото Исус дойде на този свят, за да спаси погиналото, приятели. И ако днешният ден е Рождество Христово, то вярвайте, че всичко това, което е погинало, вече е възкръснало, защото Исус дойде да спаси. Исус дойде да излекува, Исус дойде да избави онези, които не са избавени. Там, където няма път, Господ е дошъл да прави път. Там, където няма изход, Господ се е родил, за да има изход, приятели мои. Нека Господ да ни благослови. Радвайте се в името Господне, защото не е на празна жертвата ти, която правиш и тази вечер, приятели мой. Ти не идваш да стоиш заради мене тук. Идваш, за да можеш да се срещнеш с твоят Спасител. Днес е рождения ден на твоят Спасител, приятели мои. Днес е рождения ден на твоят Спасител, приятели мои. И тъй като е рождения ден на твоят Спасител, нека наистина радост в сърцето да има на всеки един. Не бъди тъжен, никога не живей живота си в тъга. Винаги се радвай, за да караш дявола да се страхува и да се притеснява. Разбирате ли ме? Когато Исус е с нас, няма кой да бъде против нас, приятели мои. Дяволът целта му е да те унищожи, да те смачка, да те погуби и да те заколи. Но целта на Исус е да дойде и да ти даде живот. Ще позволиш ли на Исус да се роди в сърцето ти? Ще позволиш ли на Исус да расте в сърцето ти? Ще позволиш ли на Исус да те освободи от всичките онези неща, на които не му харесва? Сигурни ли сте? Сигурни ли сте? Гунди, сигурен ли си? Да. Нека Бог да ни благослови. Пълен с благост, пълен
Добре. Пълен с благост и пълен с радост е денят на Рождество. Братя и сестри, днес е тържество. Честито Рождество Христово! Нека Бог да ни благослови, приятели. Може да се поздравиме с Рождество Христово. Нека наистина Христос да се роди във всяко едно семейство, не само в сърце, във всяко едно семейство. Всяко едно семейство да бъде новородено в Исус. Може да се поздравите на Христос. Честито Рождество Христово!